А че обича сол да яда, сине? Забележила ли си, че обича да яда сол? А? Да, ма като се наеда, обязателно сол яда. Забележила ли си? Те даже като слезе отгоре, то не яда. Ле? И после яда. Са плевенски. А? Те са плевенски. Не. Тия са шуменските, бе. Абе, как познаваш Вернане? И ти искаш да ме излажеш ли? Много е женските. Това е мъж. Отвори ми малко. Али да пусна да снимам го. Не. А дай ми целувчица. Чеки сега.